Бях останал буквално с 16 лева в банковата си сметка. В рамките на 20 календарни дни имах 160 огледа. Тези два имота се опитаха да ме убият и фалират в рамките само на 2 месеца. Има много сериозен урок както за мен, така биха могли да бъдат и за много от вас, които подготвят имоти за препродажба или отдаване под наем. Здравейте, аз съм Асен и в този епизод ще ви представя два от изпълнените ми обекта през 2021 година, а именно два двустайни апартамента в квартал Красна поляна 3, които купих на замазка и шпакловка апартаменти, ново строителство. Причината да купя тези имоти е, че бяха на много добра цена, продаваха се директно от инвеститор и съответно видях възможност след като ги ремонтираме да реализираме печалба. Като първоначалният ми план беше дори и опцията, при която да ги задържа за отдаване под наем. Но за мое съжаление, много неща по време на самия проект в финансово отношение се промениха и се наложи да се разделя с тях. Започвам от начало със самия проект. Сградата се намира на улица Добротич 1 и е с гледка към Теца и към Витоша. Нещо, което много хора не харесваха и затова тези имоти бяха на толкова добра цена. Реших да закупя два двустайни апартамента от въпросния инвеститор, които да са огледални един до друг, така че да мога да оптимизирам целият процес на работа по отношение на строителна част, както и на обзавеждане. Едно от нещата, които не съобразих, е, че тъй като бяха на 8-ми етаж и асансьора не беше все още пуснат, имахме много нужда от хамали и от носене по стълбите, което взимаше здравето буквално на всички, които работеха в проекта, включително и на мен, тъй като ми се налагаше да се качвам по 15 до 20 пъти като минимум на ден от партера до 8 етаж. Като подробности относно самите апартаменти, както виждате по скицата и по кадрите, които ви показвам в момента, самите апартаменти са напълно огледални, двустайни, като са доста маломерни, бих казал, за квадратурите си, около 48 квадратни метра застроена площ и 58 с общи части, като имаха доста общи части, макар че сградата беше голяма и с доста оптимизирано пространство. Въпреки всичко, явно не беше достатъчно добре разпределена като застроена площ и общи части, но за сметка на това смятам, че бяха сравнително функционални апартаментите. Дневната беше от порядъка на 21 квадратни метра, спалнята беше в рамките на 10 квадратни метра, доста маломерна, но за сметка на това в антрето имаше място за пералня и за портманто и банята беше с напълно нормални размери. Нещата, които се наложи да подобряваме по апартаментите, на първо място беше това, че отгоре имаше тераса над тях, която беше оставила преди да се ремонтира в финална фаза следи от течове и се наложи да преработим шпакловката на тавана, тъй като имаше доста пробойни. Нещо важно, което добавихме при преработката на шпакловката на тавана е, че преработихме изцяло електроинсталацията и направихме нови места за самото осветление, тъй като трябваше да има осветление както в зоната на кухнята, така и в дневната. Да може да добавим LED осветление в кухнята, както под плота и на тавана на самите шкафове като акцент. Едно от нещата, които мислех доста задълбочено беше, че тъй като сградата е доста бюджетна като изпълнение, по-скоро в ниския клас, исках да предпазя абсолютно всички, които са на долните етажи, като освен да хидроизолираме банята, хидроизолирахме и зоната на кухнята, така че ако предизвикаме някакъв теч по наша вина, да може хората на долния етаж да са защитени. По отношение на детайлите на ремонта, едно от нещата, които добавих и което ви съветвам да добавите и вие, ако планувате да отдавате под наем подобен имот, е влагоустойчив ламиниран паркет. Като в случая аз заложих на такъв на Alpha Wood, който беше в по-високия клас и съответно може да издържа на много обилно мокрене. И главната идея беше, че ако се отдава под наем този апартамент и съответно има някакви щети от влага, паркета ще може да го понесе и няма да се налага да правим толкова генерален ремонт. Нещо друго, което бях добавил е, че цялото антре, както и кухненския бокс с трапезарията бяха с гранитогрес, така че да може мястото, което отнася най-много бой от ходене и от хора, да може да бъде защитено с една здрава настилка. Ще видите, че цялостно стила, който сме заложили вътре, е изключително прост, но
изключително ефективен. Защото масово хората прибягват, когато правят ефтини имоти, да залагат на възможно най-ефтините готови мебели от магазините, и то от магазините, които предлагат най-нисък клас обзавеждане. В случая тук не беше така и направих и двата апартамента с абсолютно еднакво обзавеждане, като и двата са обзаведени изцяло в бял цвят, като сме залагали на бял ПДЧ на Kindle. Причината да не залагаме на по-евтино ПДЧ е, че смятам, че цената на конкретно това ПДЧ е доста добро. Здравината му е също добра, както и самите кантове, които се предлага към плочите, така че да нямаме никакви драми. Другата причина, заради която използваме бял, е, че помещенията са доста малки и смятам, че белите мебели отварят адски много пространството и в същото време са много добре възприяти от хората. В комбинация с дървесни акценти, както в кухнята, така и в спалнята, смятам, че изглежда изключително приятно. Когато става въпрос за обков, отново заложихме на обков на Bloom. И макар много от вас, които гледат в момента този епизод, когато чуят комбинацията Kindle плюс Bloom като материали, смятат, че това би било скъпо. Истината е, че когато обзавеждате 1, 2, 3 апартамента изцяло в един и същи цвят и окомплектовате с обкова на Bloom, нещата чисто математически излизат доста добре. И най-важното е, че си минимизирате възможността да имате каквито и да било главоболия по отношение на експлоатационни проблеми от несъвестни наематели. Нещо, което е много важно да се има предвид, когато става въпрос за подбор на мебели в ефтини имоти. И всъщност по тази стратегия една от важните причини да изберем бялото е, че освен корпусите, така и лицето е в изцяло бяло и всъщност можем да направим доста добър разкрой на самите плочи, за да нямаме никакви проблеми и да не се налага да въртим фладерите на плоскостите, ако бяха дървесни, и да трябва да имаме много голям рандеман. Тук в случая няма почти никакъв рандеман и съответно всичко е напаснато до сантиметър перфектно. Едно от нещата, които за мен е изключително важно, когато правим каквото и да било жилище, обзавеждането да пасва много добре. Като разпределение в спалнята добавихме 4 крил гардероб с чекмеджета, като както ще забележите от финалните кадри, в чекмеджето е разделено на две, така че да може да се използва от двама души, които живеят като партньори в това жилище, да могат да разполагат с едно и също място. Съответно, разпределението в самите гардероби е изключително функционално, тъй като имаме зона с рафтове и зона с лостове, в които може да се закачат повече дрехи. Самото легло е с размер 140 на 200, което го прави напълно подходящо за двойка, и до него има две нощни шкафчета. Това, което мога да ви кажа за леглото е, че френско легло, съвсем стандартно изпълнение, като единственото, което заложихме е да бъде с доста здрав, в случая дори капитониран плат, който е с формата на ромбове при капитонажа и смятам, че изглежда изключително приятно в цвят антраците, така че да може да носи и на мръсотия. И сме заложили на един двулицев матрак, който е с цип, така че ако пожелае новия собственик, в последствие може да му изпере кълъфа, ако е зацапан от наемател или от лично ползване. Като грешка в тази спалня отчитам това, че можеше да сложим легло, което да бъде с функция ракла, така че отдолу да се побира още багаж, но като цяло смятам, че ако става въпрос за наем, това в случая при такъв апартамент е напълно излишно. В дневната и в кухненския бокс заложихме на изцяло функционална кухня, като както виждате от кадрите имаме геобразна кухня, която има вграден хладилник, вградена миялна, печка с котлони и аспиратор. Тук съм заложил на ефтина серия електроуреди, които са на Lino, доставят се от Lex Group и съответно за мен лично към момента, на колкото обекти сме монтирали такива уреди, нямаме абсолютно никакви главоболия с тях, изкарват си без проблеми гаранцията и отгоре и смятам, че вършат работата, когато става въпрос за бюджетно изпълнение. Кухнята, както виждате, е изцяло бяло и с дървесен плот и стенен панел. Има допълнително LED осветление, което я прави доста светла и приветлива, а пред нея имаме един комплект столове с бар маса, която е изработена от термоплота на кухнята, с метален крак и с една скрита етажерка, на която може да се редят всякакви декоративни неща. Самите столчета в случая бяха купени от Miomax. В зоната на дневната, където виждате меката мебел, допълнението, което сме добавили е, че дивана е с
функция за спане, т.е. може да се разпъне и на него да легнат двама души, които да спят без проблем, или просто ако искате да имате кино вечер, съответно можете да го разпънете отново да го ползвате на широко. Има ракова, която е напълно достатъчно в нея да се събират завивки и други неща, така че да ви бъде удобно. И имаме една много приятна югозападна тераса, на която да може да почивате. Едно от нещата, които ще забележите в този апартамент е, че съм заложил на сив гранитогрес в целия имот, когато става въпрос за коридор, трапезария и за банята. Умишлено не съм правил някакъв по-авангарден дизайн, тъй като смятам, че трябва, когато става въпрос за отдаване под наем на имоти, да бъдат направени малко по-просто, лесно за поддържане и устойчиви чисто от гледна точка на дизайн във времето. Тук в случая съм заложил на прост дизайн, като над структурата за вграждане имаме ниши, имаме шкафче в банята и душ. Като недостатък, който бих казал на тази конкретна баня, което не направих, е това, че не сложих параван при душовете, но бях на финала на бюджетите и съответно нямаше дори как да си позволя да го направя това нещо. И защо в началото ви казах, че тези имоти се опитаха буквално да ме убият и да ме фалират? Първата причина е много любопитна, тъй като сградата трябваше да вземе акт 16 в края на юли месец, когато аз придобих тези имоти. Сградата беше въведена в експлоатация края на август месец, когато вече ние напредвахме по тези имоти и съответно трябваше да бъде пусната асансьора. По някаква странна причина за мен обаче, инвеститора реши да не пусне асансьора, докато не напреднат повече хора с ремонтите, за да не го изкъртят. И макар, че в крайна сметка решиха да опаковат асансьора и да го ползват, аз вече бях приключил с ремонтите и с огледите на въпросите два апартамента. И през целите тези няколко месеца, в които правих ремонт и огледи, трябваше да ходим по стълбите пеша, да качваме абсолютно всичко на ръка, като можете да си представите за два апартамента за какво количество строителни материали става на въпрос. Тук един личен пропуск, който имам, е, че не наехме вишка, която да ни помогне за качването на всяко едно нещо, за да стане по-бързо, но една от причините е, че към момента, когато правихме ремонта, нямаше достъп до толкова дълга вишка, която да може да качи всичко и трябваше да плащаме доста скъп кран и затова предпочитахме качването на ръка. Едно от най-важните неща за мен лично като урок беше това, че не можах да планувам по най-добрия начин бюджета и за мое съжаление, когато свърших с ремонта на тези два апартамента, бях останал буквално с 16 лева в банковата си сметка. Нямах абсолютно никакъв свободен кеш, с който да работя и бях в изключително сериозен стрес. Нещо, което не ви препоръчвам нито един от вас, тъй като смятам, че е много сериозно изпитание, особено за тези, които имат семейства и деца и трябва да се напъват. А тук ставаше въпрос точно за наближаване вече на коледните празници. И причината да се случи това нещо е, че тези два имота бяха купени с банкови кредити, които трябваше да се обслужват. И в момента, в който аз завърших имотите, започнах да правя огледи с доста брокери. Огледите се мотаеха. В рамките на 20 календарни дни имах 160 огледа буквално, като една от грешките, които допуснах, беше, че си пуснах дори само бяла, защото исках да ги продавам директно сам, без брокери. Естествено, двата апартамента бяха продадени от мой доверен брокер, с който работех отпреди това, който си свърши работа много добре, но за наше съжаление, по независещи от нас причини, се налагаше да удължаваме сроковете и на двете сделки, тъй като купувачите ни ползваха също банкови кредити. И в това време аз трябваше да ползвам услугите отново на банката, така че да мога да плащам ипотеките, вместо да ги погася доста по-рано. За мое щастие, един ден преди бъдни вечер успях да прехвърля и двата имота на новите купувачи и съответно да погася ипотеките, така че да си отдъхна спокойно и да мога да генерирам някаква, макар и минимална печалба от тези имоти. Едно от важните неща, които искам да ви споделя за финала е, че тези имоти бяха изключително добре подготвени за отдаване под наем, какъвто беше първоначалният ми план. Но причината, заради която не влезнах в БРР системата в случая, т.е. след ремонта да ги рефинансирам в банката, да извадя това, което съм вложил в тях и да продължа да правя следващите имоти, е, че ми се наложи да излизам по бащинство и съответно банките нямаше как да ме финансират в случая и за това се наложи да ги продам.
Новите собственици бяха изключително щастливи, като един от собствениците успя да генерира допълнителна печалба, тъй като след няколко месеца чисто спекулативно успя да препродаде един от другите имоти, генерирайки една прилична печалба и за себе си. Така че, в крайна сметка, абсолютно всички по веригата смятам, че са щастливи, особено аз, тъй като научих някои много ценни уроци. Но за вас остава едно продължение, в което ще ви разкажа малко по-пикантни истории за самия имот, малко по-ценни уроци, детайли относно самото обзавеждане, как да го оптимизирате и всъщност защо точно тази стратегия е най-добрата, когато става въпрос за имоти за отдаване под наем. Гледайте и продължението.